Добър ден, в 17:15 започват MBT новините. В началото поглед към акцентите от последния ден на работната седмица. Депутатите от Коалиция за България поискаха въвеждането на таван върху цените на основните хранителни продукти и енергийните ресурси в страната. Над 10 000 души са разгледали Агра 2011 през първите 2 дни на най-голямото изложение на селскостопанска техника и технологии в Югоизточна Европа. Очаква се броят им да нарасне 2 пъти до края на проявата в неделя. Япония бе ударена от най-мощното земетресение в историята си. Трусът с магнитуд 8,9 по Рихтер разтърси островите, предизвика 10-метрово цунами и серия от пожари. Пловдив е изправен пред транспортна криза. Превозвачите заплашиха, че от вторник спират автобусите и тролейбусите, ако общината не приеме предложението им за увеличение на билета на 1,20 лв., а на картата на 14 лева месечно, както и за допълнителни 750 хиляди лева към годишната субсидия. Кметът Славчо Атанасов е категоричен, че няма да се поддаде на натиска. В понеделник ще се проведе нова среща с превозвачите, в която ще участва и политическия съвет на управляващото мнозинство. Причина за исканото поскъпване на билетите и картите за градския транспорт е увеличението на цените на горивата, обясниха шефовете на 6 транспортни фирми, обслужващи линиите в Пловдив. Близо час продължи срещата на кмета Славчо Атанасов с превозвачите. Нито едната, нито другата страна е отстъпила от исканията си. Кметът заяви, че не е от плашливите и не обича да му извиват ръцете. Аз съм категорично против да се дигат билетчетата за граждане на 1,20, както те предлагат. Също те искат субсидия много голяма от община Пловдив, за да ги компенсира, ако не се дигат цените на билетите и на картите. И това прати преговорите в задънена улица. Атанасов определи срещата като много тежка, тъй като и двете страни са останали на непримирими позиции. Превозвачите са заявили пред кмета, че са в извънредна ситуация и голяма част от тях са потънали в дългове. Нито един от транспортните босове не бе доволен от срещата. Ако в понеделник не се вземе решение, значи вторник всички сме се разбрали. Ето ги колегите, ако искат да стигате, питате ги. Имаме споразумение, нямаме гориво, спираме автобусите във вторник. Превозвачите настояват да получат изцяло договорената през декември миналата година субсидия от 7 милиона лева, а не орязания и вариант от 6,2 милиона. На въпрос на НБТ как да реагира общината след като няма средства, доктор Лозанов отговори така. Да спре компенсациите, за които нямат правото. Те казват кои да бъдат професионални пътувания, кои да бъдат с карти, значи те трябва да си платят. Кметът Атанасов обаче е категоричен, че няма да се премахнат преференциалните пътувания за ученици, студенти и пенсионери, тъй като това е голяма социална придобивка за Пловдив. Градоначалникът е разпоредил общинският отдел, отговарящ за транспорта, да работи през почивните дни и да намери начин за излизане от кризата. Дискусия по управленския проект на БСП на тема „Алтернативни политики за конкурентно способност, земеделие и социално-икономическо развитие на селските райони“ се проведе в Международен панаир Пловдив. Срещата бе организирана в рамките на Международната селскостопанска изложба Агра 2011. Участие в нея взеха професор доктор Светла Бъчварова, председател на Съвета по земеделие и гори към Националния съвет на БСП, представители на аграрната наука и на земеделския бизнес от Пловдив и региона. В началото на дискусията професор Светла Бъчварова представи управленския проект на БСП, приет на заседание на Националния съвет на партията през януари тази година. Стратегията касае развитието на земеделието в България до 2020 година. За да се поощрява този отрасъл е необходима устойчивост, а за нея са нужни пакет от мерки, заяви професор доктор Светла Бъчварова. Най-общо са разработени конкретни управленски проекти по следните основни насоки: спиране раздробяването на земята, тъй като това е един проблем с дългосрочно влияние и без неговото решаване ние не можем да разчитаме на стабилно производство. Особено виждате в тия кризи, които в момента се появяват продоволствени, земята се оказа най-ценният ресурс.
Според професор Бъчварова, предпостоянен проблем в сектора са кооперациите, арендаторите и дребните земеделски стопанства. По последни данни, дребните земеделски стопанства в България са 470 хиляди на брой. Към 2010 година броя на едрите земеделски стопанства пък е спаднал с 120 хиляди. Земята, която не се обработва, е между 12 и 13 милиона декара. Друг проблем за стопаните е и това, че земеделската техника не е достатъчна и е, цитирам, морално устаряла. 20 години преход успяха достатъчно да изтощат земеделската техника и вече е необходимо ново техническо оборудване. И аз за това се радвам, че на тази годишната международна изложба Агра са успяли да продадат толкова много селскостопанска техника. Това според мен е един достатъчно радващ факт. Аз им препоръчвам комплексно да гледат на стопанството си. Техника, технологии, сортове, пазари. Защото техниката, за да я закупят, независимо дали е програма, дали е инвестиция, която е свързана с собствени средства, но ако насреща нямат технологии, които да се основават на науката, сортове, които да са конкурентно способни и освен това да следят пазарите, те не могат да си връщат кредитите. От БСП предлагат още да се спре раздробяването на земята, а структурите в земеделието да бъдат адаптирани. Какво е състоянието на дребното фермерство в България и какви са начините да се подкрепя неговото развитие? Тези въпроси, дискутирани на кръгла маса на международна изложба за специализирана селскостопанска техника и продукти Агра в Международен панаир Пловдив. Според статистиката, броят на дребните фермери намалява. Това води до по-малък дял на културите, отглеждани от тях – домати, пипер, чесън и други зеленчуци. За сметка на това се увеличава делът на зърнените култури, произвеждани от големите фермери. Стана ясно на днешната дискусия. Проблема е и в Европа и точно поради това дискусиите, които са за политиката след 2013, набляга на работа с дребни подпомагане, също така на дребното фермерство. И даже в един от вариантите за политика, това е ясно казано, че засилване на подкрепата за дребните фермери. Донка Кисимова е земеделски производител от Перущица. Има 15 декара земя с лозови масиви и овошки. Тя редовно посещава семинарите на фондация Земята, източник на доходи. Казва, че е научила много за това как да се грижи за продукцията, а също и за възможностите да развива стопанството си. Аз тази година искам да подам документи за полупазарни стопанства, тъй като ни обучиха тук и аз съм съгласна с това нещо. Купила съм трактор чрез фондацията, купила съм селскостопански инвентар за трактора. На дискусии като тази, проведена днес на международната специализирана изложба Агра, се коментират конкретните методи и пътища, по които дребните фермери да кандидатстват за финансиране по донорски програми, казват участниците. Те получават също ценни икономически и агротехнически консултации. Пловдивският апелативен съд потвърди решението на окръжния съд, с което беше отхвърлен искът на Симеон Сакскобургготски и неговата сестра Мария Луиза Хробок срещу държавата. С него те претендират да им бъде възстановена собствеността и предадено владението върху бившия царски дворец Кричим и върху ниви от 371 декара и половина. В срок от един месец решението на апелативния съд може да бъде обжалвано пред Върховния касационен съд. Апелативният съд е приял, че решението на Конституционния съд от 1998 година, с което е обявен за противоконституционен законът за обявяване за държавна собственост, имотите на семействата на бившите царе Фердинанд и Борис и на техните наследници, няма реституционно действие. Така че това решение не може да възстанови пряко права на собственост на ищците. Прието е също, че интендантството на цивилната листа на Негово Величество царя е държавно юридическо лице от типа на учрежденията. Интендантството няма права да придобива имущество, което по своя характер е държавно и е създадено с цел нормалното осигуряване на монархическата институция. Така ясно е разграничена възможността да се придобиват права лично за царя и да се придобиват права за самото интендантство като държавна институция, обслужваща монарха. Според съда, дворецът Кричим не е имот придобиван от името на царя, лично за него в качеството му на частен субект. Решението може да се обжалва пред Върховния касационен съд.
Утайките от пречиствателната станция на Пловдив няма да се изгарят. Това е единодушното мнение на екоексперти и представители на градската администрация, които обсъдиха на кръгла маса каква технология да бъде заложена в проекта за реконструкция на станцията. Специалистите смятат, че използването на инсенератор за утайките е вредно за околната среда и препоръчаха на общината да намери екологична технология, при която отпадъците да се оползотворяват. Български и чуждестранни експерти обсъдиха в заседателната зала на общината така наречения голям воден проект, който би решил проблема с отпадъчните води и утайките на града. В него е предвидена реконструкция на пречиствателната станция. Немската фирма Кокс, която е консултант на проекта, предлага обновяване на водния колектор в северната зона, изграждане на 16 км канализационна мрежа и още 14 км съпътстващ водопровод, както и рехабилитация на пречиствателната станция до 2014. Във втората фаза се предвижда изграждането на съоръжение за обезвреждане на утайките. Днес експертите стигнаха до заключение, че предлаганата технология е устаряла, неекологична и финансово необоснована. Освен това би оскъпила цената на питейната вода. Тази технология, която те ни предлагат, наистина тя се ползва в почти цяла Европа, но технологията на изгаряне на утайките, при тази технология в атмосферата се изхвърлят вредни вещества, диоксини и флурани, за които ние всички в последните месеци сме чули до какви заболявания водят и какво може да се случи при поглъщането от хората. Големият воден проект е на обща стойност 124 милиона лева. Община Пловдив няма да загуби парите. Предстоят нови разговори с Министерството на околната среда и водите, тъй като срокът на договора с немския консултант приключва в края на месеца. В споразумението фирмата е поела ангажимент да изработи дългосрочна програма за управление на утайките. В краткосрочен план проблемът остава отворен, тъй като депото за складиране е затворено, а преговорите с няколко големи производствени предприятия за изгарянето им в Пещи за сега са неуспешни. Депутатите от Коалиция за България поискаха въвеждането на таван върху цените на основните хранителни продукти и енергийните ресурси в страната. Това е единственият начин държавата да бъде извадена от тежката социална кома, посочиха социалистите. Според тях, управляващите от ГЕРБ са отстъпили от основното си предизборно обещание, че в рамките на 3 години доходите на българина ще достигнат нива, близки до средните в Европа. България е най-бедната страна в Европейския съюз и въпреки това нейните граждани плащат едни от най-високите цени за храни и горива, посочиха социалистите. Те отказаха да приемат аргументите на управляващите, според които повишаването на цените в страната се дължи основно на международни фактори, засягащи всички световни пазари. Стигна се до там, че земеделският министър Мирослав Найденов оправда повишението на цените в България с повишаващото се население в световен мащаб. Едва ли това увеличение се е случило през последните месеци и едва ли е подготвено, за да задълбочи финансово и икономическата криза в България. Ценовият шок в страната се задълбочава сериозно и от замразените доходи на населението, чиято покупателна способност е намаляла драстично, посочиха още социалистите. Според предоставени от тях данни, България се нарежда на последно място по размер на минималната работна заплата в Европейския съюз. Затова Коалиция за България призовава спешно да предприемате няколкото свободни мерки. На първо място, да обмислите и да въведете пределни цени на основни хранителни и енергийни продукти. На второ място, да започнете да индексирате доходите, които се регулират от държавата с размера на инфлацията. Става дума за минималната работна заплата, става дума за пенсиите, става дума за месечните помощи, за линията на бедност. От БСП уточниха, че са наясно с факта, че замразяването на цените е непазарна мярка. Въпреки това, социалистите призоваха правителството да я приложи за ограничен период от време, през който държавата трябва да успее да се справи с ширещите се в страната икономическа престъпност, спекула и картелни споразумения. Промени в закона за енергетиката трябва да ограничат произвола на дружествата монополисти. За това се договориха депутати и представители на гражданско движение днес. Инициативата срещна подкрепа и от страна на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, чието ръководство дори покани в редиците си представител на неправителствената организация.
От управляващата партия обещаха исканията на Гражданско движение днес, зад които стоят над 700 000 подписа, да намерят място в измененията на нормативната база и закона за енергетиката. Промените ще имат за цел да изчистят процедурите по ценообразуване на монополистите. Трябва да бъдат променени и някои от условията в предлаганите от тях договори. В случай на предварително прекратяване на договор с мобилен оператор, неустойката да не надвишава 10% от дължимите такси до края на срока на договора. Шрифтовете, използвани за съставянето на договорите и фактурите, да бъдат с размер, отговарящ на стандартен наборен текст. Голяма част от промените трябва да засегнат дейността на топлофикациите, ВиК и електропреносните дружества. Да се премахнат всякакви такси на регистрация на абонати или промяна титуляри на партиди, да се предвиди възможността за прекратяване на договорните отношения с топлофикация без последващи плащания и такси от страна на потребителите. Да не се въвежда такса електромер и водомер. От Гражданско движение днес ще настояват и за по-голям контрол върху качеството на предлаганите услуги. Ще бъде поискано и преразглеждане на опцията, позволяваща на монополиста да прекрати предоставената услуга в случай на обжалване на надвишена сметка, която не е платена. 13 луксозни автомобила с пренабити номера откри МВР при специализирана полицейска операция «Двойниците». Съобщението направи вътрешния министър Цветан Цветанов. В началото на операцията са задържани 2 лица, които са сочени за тартори на престъпната група. По-късно е арестуван и трети заподозрян за участие в бандата. Откраднатите автомобили са локализирани от органите на реда в района на Перник и София. Това е планирана полицейска операция, подготвена в рамките на месеци. Към настоящия момент 10 автомобила вече са в областна дирекция Перник, всъщност 8 са в областна дирекция, другите са на територията на София. И в момента колегите продължават процесуално-следствените действия. Имаме 2 задържани лица, които са основните организатори на това, което е извършено. Това са крадени автомобили, които са пренабивани съответните рами на двигателите. Подготвили са документи, с което са ги официализирали като легално внесени и след това са ги продавали на добросъвестни купувачи. Отмени се безсрочната стачка на железничарите. След дълги и тежки преговори късно снощи синдикатите и ръководствата на БДЖ и националната компания Железопътна инфраструктура стигнаха до споразумение. Едно от решенията е, че съкращения в двете компании ще се извършват само след съгласуване с профсъюзите при доказана необходимост. Сериозни съкращения бяха предвидени заради искането на Световната банка с 30% да бъде намален фонд работна заплата като условие за отпускането на голям кредит. В споразумението е записано, че намаляване на персонала ще се извършва единствено по реда на колективния трудов договор и по-точно само със съгласието на синдикатите. Ваучерите за храна на служителите от БДЖ ще бъдат платени по график, като крайният срок е октомври тази година. За всички, които са преминали от първа във втора категория и от втора в трета, се предвижда задължително пенсионно осигуряване. За забавените с по 100 лева социални плащания от края на 2009 и 2010 година, служителите ще получат безименни ваучери и те ще могат да ползват почивните бази на БДЖ. Вице-президентът на КНСБ Валентин Никифоров обясни, че е постигнато споразумение по всички спорни точки, като компромиси са направени и от двете страни. При неизпълнение на което и да е от задълженията от работодателя по настоящото споразумение, се запазва стачната готовност. Вчера железничарите излязоха на предупредителна стачка и спряха движението на 52 от общо 60 пътнически влака в цялата страна за 1 час. Веднага започнаха преговори между спорещите страни и постигнатият компромис отменя ефективната железопътна стачка за сега. Сега водещата новина от света. Мощно земетресение с магнитуд 8,9 по Рихтер разтърси Япония. Съобщава се за стотици жертви, като броят на загиналите непрекъснато нараства. Десетки хора са в неизвестност, стотици са ранените. Днешното земетресение е най-силното регистрирано някога в Япония. Епицентърът му е около 130 км източно от Сендай на японския остров Хоншу и на около 373 км североизточно от столицата Токио. След първия разрушителен трус са регистрирани и вторични със сила между 6 и 7 степен по Рихтер. Земетресението беше последвано от 10-метрови вълни цунами, които пометоха къщи, автомобили, земеделски постройки. Изчезнал е японски кораб с 100 души на борда, съобщава се за отнесен от вълните влак.
По информация на българското посолство в Токио към момента няма данни за пострадали български граждани. В Япония живеят постоянно около 600 наши сънародници. По повод разрушителното земетресение взело много човешки жертви, президентът Георги Първанов изпрати съболезнователно писмо до императора на Япония Акихито. Във връзка с това трагично събитие, потопило в скръб много семейства, моля да предадете на близките и роднините на загиналите и пострадалите най-искреното ни съчувствие и съпричастност, се казва в съболезнователното писмо. В писмото се изразява надежда за бързото и успешно възстановяване на ранените. Стотици тела са намерени на плаж в Сендай, префектура Мияги, след като района бе ударен от цунами, предизвикано след силното земетресение. Япония обяви извънредно положение в районите около атомните електроцентрали в страната. По данни на Японското министерство на индустрията, общо 11 ядрени реактора автоматично са спрели работа в централите Онагава, Фукушима и Токай. Международната агенция за атомна енергия поиска допълнителна информация във връзка с ситуацията, въпреки че японското правителство успокоява, че няма изтичане на радиация. В ядрената централа в най-силно засегнатата от земетресението префектура Мияги обаче възникна пожар. Пожари избухнаха в няколко района на столицата Токио, както и в петролната рафинерия край нея. В префектура Фукушима, северно от Токио, близо 4 милиона домакинства останаха без електричество. Японските власти посъветваха 3000 души, които живеят близо до местната атомна централа, да се евакуират. Наредена е евакуацията и на 20 000 души от западната префектура Вакаяма поради опасност от ново цунами. Спряно е движението на влаковите стрели северно от столицата. Нарушени са комуникациите в цялата страна. Убийственият трус е бил усетен дори в китайската столица Пекин на 2500 км на запад. Тревога за опасност от цунами е обявена в Филипините, Индонезия, Тайван, Тихоокеанското крайбрежие на Русия и Хавай. Япония поиска помощ от американската армия. Лидерите на 27-те страни от Европейския съюз обещаха да мобилизират цялата необходима помощ за пострадалата страна. Незабавна подкрепа с спасителни екипи обещаха и от ООН. Руският президент Дмитрий Медведев обяви, че Русия е готова всячески да помогне на Япония. И към другите важни теми от света на започналата в Брюксел среща на върха на Европейския съюз. Президентът на Франция Никола Саркози препоръча съюзът да признае за нова власт в Либия опозицията срещу Кадафи. В същото време Франция и Великобритания заявиха, че са готови да участват при известни условия в насочени въздушни удари срещу силите на режима, ако Муамар Кадафи използва химическо оръжие срещу населението, посочи Саркози. Преди началото на срещата френският президент предложи също да се създадат хуманитарни зони в Северна Африка, където да се дава подслон на бежанци. От своя страна британският премиер Дейвид Камерън заяви при пристигането си в Брюксел, че Евросъюзът трябва да се подготвя за всяко евентуално развитие на събитията в Либия, за да бъде свален Муамар Кадафи. Мисля, че е важно европейските страни да дадат доказателство за политическа воля, амбиция и единство, за да кажат ясно, че полковник Кадафи трябва да си върви, че неговият режим е нелегитимен, че това, което прави спрямо своя народ, е абсолютно неприемливо, подчерта Камерън преди началото на срещата. Ние ще засилим мерките за натиск върху режима на полковник Кадафи и трябва да сме готови за всякакво развитие на събитията. Това е жизнено важно, добави британският премиер. Германският канцлер Ангела Меркел призова либийският лидер Муамар Кадафи да се оттегли. Тя заяви, че не го смята за легитимен събеседник за обсъждането на бъдещето на неговата страна. На срещата в Брюксел страните членки на Евросъюза трябва да изградят обща позиция около ситуацията в северноафриканската страна. От своя страна, либийският ръководител Муамар Кадафи заплаши днес Европейския съюз да прекрати подкрепата си в борбата с международния тероризъм и нелегалната имиграция, предаде официалната агенция Джана. Ако Европа не подкрепя, а пренебрегва активната роля на Либия в борбата с имиграцията и като гарант за стабилността в Северна Африка и на целия континент, Либия ще бъде принудена да се оттегли от усилията в борбата с тероризма и да промени напълно своята политика по отношение на Ал-Кайда, се казва в посланието на Кадафи до ръководителите на страните от Европейския съюз, които разискват в Брюксел мерки срещу неговия режим. Същевременно, стълкновенията в страната продължават. Войските, верни на либийския ръководител Муамар Кадафи, вече контролират град Расланов, важен център на петролната промишленост, но сраженията продължават да са ожесточени. Според местен лекар има десетина
има убити, но линейките не могат да влизат в града, защото войската е блокирала пътищата към него. Силите на Кадафи имат тотално превъзходство. Те стрелят от кораби, контролират въздуха, добави лекарят, потвърждавайки информациите на опозицията за масирана офанзива на войската срещу бунтовниците. Междувременно Кадафи използва и едно нетрадиционно оръжие. Абонатите на мобилни телефони в Либия получиха СМС съобщения, в които пише, че градовете Ачдабия и Бенгази скоро ще бъдат освободени. Тези два града са контролирани от бунтовниците в източната част на страната. Град Ачдабия, бъдете щастливи, защото денят на освобождението наближава, гласи едно от съобщенията. В друго се казва: нещастни граждани на Бенгази, ликувайте, защото денят на освобождението наближава. Гледайте ни в 19:15, когато е централната емисия на МБТ. Довиждане до тогава.